Наближаваме Коматинските скали. Намираме се на Коматинските скали. Срещу нас връх Кадийца. Само среща връх с целия Северен Пирин се вижда. Както и много голяма част от Рила. Айде. Широко. Аз те снимам в момента. Тук се катериме на последната скала от Коматинските. То не е най-баш последната, ама по-последната от високите. Защото е там надолу има още. Ако ми да върнем още. Коматинските скали. Поръкова се пръв, но това е нарочно заради видеото. Нарочно го дам. Пърнина. И аз се съм си полегогрешна.